Стопери. Те стопират в какво? Изцелението. Те стопират какво? Снабдяването. Те стопират какво? Стопират твоят призив, стопират твоите дарби. И започва да действа така, че виждаш си на Господ те обича, обаче те не го виждат това нещо. Или другите не го виждат. И ако някой не го разпознава, ти трябва да знаеш едно нещо. Бог те вижда. Бог те разпознава. Моята свобода, тя не идва от човеци. И затова се казва, гледайки какво? Гледайки Него, аз се преобразявам от какво? От слава в слава. Какво значи слава? Слава значи, че моето ми изключва за следващата дума, която е в песента и която аз не зная и ми блокира устата да я кажа или каквото и да си мрънкам или екам или окам. Това трябва да блокира ума ми. Изцелението, снабдяването, благословението, просперитета, всичко е свързано с Божията слава. Всичко е свързано с Божията слава. И най-важното нещо, което мога да кажа е поклонението. Когато ти се покланяш на Бог, когато ти хвалиш Бог, по начина по който ти се затваряш в себе си и се натискаш надолу към стола и главата надолу я натискаш, имаш чувство, че удари главата ти по-долу, обаче се натискаш, защото имаш отхвърляне. Защото ти си приел да издигнеш стена. Защото ти си приел да издигнеш срама си. Или по-точно да поставиш срама си като позиция, която да заключиш Божията сила и слава, защото ти виждаш сега, имаш като неприет от служението. И това, което аз усетих, тези 3 неща. И аз казах, Господ, аз съм дошъл за нещо много важно. Обаче Святия Дух ми проговори. Искам да им говориш за тези неща. И той ми каза точно това. Ти не можеш да определиш кои са те. Аз определям кои са те. И ако те не могат да разберат кои са, кажи им, защото са забравили. Кажи им, че са свободни, защото Сина ги освободи. Сина, кажи, искам да го кажа с мене. Сина Исус Христос наистина ме направи свободен. Сина Исус Христос наистина ме направи свободен. Сина Исус Христос наистина ме направи свободен. Амин. Един ден четах един православен сборник събрали са светите отци. Аз по принцип православната Библия чета, но те са събрали светите отци и правили такива събори. Събори на светите отци от не знам си коя година, по времето на след Първата световна война. И пише така: свещеник не може да стане свещеник, ако не го е постригал главният свещеник. Какви са тия глупости? И аз чета някакви такива пълни глупости изглеждаха. Обаче стигнах до едно нещо, което много ми направи впечатление. Казва на Петдесятница, забранено човек да се моли на колене. И аз се зачудих. Че да са създали забрана. И знаете ли какво ми каза Святия Дух? Изправи се! Ти, който спиш, изправи се! Изправи се! Разбери кой си! Стани! Изправи се! Спри да бъдеш като някой, който унижава себе си, подценява себе си и се идентифицира от какво той мисли за него, другия какво мисли за него, третия какво мисли за него. Спри да гледаш по този начин. Изправи се! Спри да хленчиш! Това е Петдесятница, това е Святия Дух, това е силата на Бога. Спри да се държиш със силата на Бога като слабак. И това е нещо, което сега искам да направим. Преди да продължим каквото и да е, нека да се изправим. Така. Тази стричка знам, че не може да го направи. Сега, който не може по възрастие, нека да го направи. Колко от вас говорите на езици? Дигнете си ръцете. Така. Сега ще се молим на езици. Искам да изключите човека до себе си. Ако вие примерно не сте кръстили, може да седнете. Няма проблем. Нямаме водно кръщение.